Община Стара Загора не се управлява достатъчно прозрачно и открито от професор Светлин Танчев, признаха от ГЕРБ след едномесечни срещи с гражданите. За сега от партията няма да оттеглят доверието си от градоначалника, тъй като според тях от подобни рокати градът нямал полза, но на професор Танчев е препоръчано да промени своята политика от тайна към по-прозрачна за старозагорци. За начало промените трябва да започнат, като се даде възможност на гражданите за срещи с кмета, чийто кабинет е недостъпен в момента заради монтираното електронно устройство на входа му. Ние имаме редица въпроси, които бяха поставени от гражданите, свързани с прозрачността, знаете и устройството, което е поставено на вратата, знаете с други проблеми, които бяха свързани с проекти. Мотивите за отстраняването на заместник-кметът по хуманитарната дейност в община Стара Загора Мария Динева останаха все така неясни, тъй като тя е част от друга политическа сила. От ГЕРБ не смятат за необходимо изобщо да потърсят отговор и на този въпрос. Сега остава да видим какво ще предприеме кметът Танчев относно работата на общинска администрация, както и за по-адекватни действия по европейските проекти.